Алекс. Бето, жигулките, лайчиките го изпревариха. Какво е? Ето може да се завъртва нещо. Субарото са пропали пак с това. Той БМВ-то. Че Субаро е. Ако миналия път беше БМВ-то второ, нали? Не, трето беше, бе. Миналата година беше. Трето беше. Второ беше миналата година. Не, първо беше Мицубишито, второ, не, трети беше Краля. Второ. Не беше второ, Трето е, аз мисля трети. Първо е Мицубишито, второ е Кралски и трети е... Не е вярно, човек, второ е БМВ-то е. Ага. Беше второ по-преди беше черен. Да. Не е вярно, е. Да, бе, те си беше, бе. Бате, БМВ-то миналата година беше. Бате, БМВ-то миналата година влезе. Какво стана, бе? Нали Царски беше... Второ. Не, бе, Царски беше на второ. Абе, второ ето и прати така, че второ е. Царски беше на второ. Видял ли, че второ? Чуйте, беше Царски на второ, бе. Абе, виж всички казаха, че второ е. Царски трети, бе. Царски беше трети, да. Даже малко се колеба и по-нататък. Всъщност Царски не съм сигурен, ама БМВ-то мисля да беше второ. Добре. Миналата година бях за него и спомня. Сега БМВ-то Може да служат те сновите коли в клас най-бързо. Ма обаче мина и БМВ-цата с коли. Да вземем някой Порше или нещо такова. Не, кола чак и БМВ-цата. Само те хареса, бе. Оле, ти вече виж те хареса. Я знам. Те не са умятали. А то скин къде? Отпадна, бе. Мицубишито отпадна. Японците се тлашат не става, да. Китайски покут. Не е отпаднал Мицубишито. Не, бе. Сега ще видите само първия ще дойде. Сега ще видите само първия. Втория отпадна. Къде е Мицубишито, бе? Отпадна, бе. Къде ти Мицубиши, бе? Оле, къде се преснал, че Мицубиши, бе? Къде отпадна? Бас, ето и просто БМВ. Човек, сега ако беше където, сега ще да пага е второ, бе. То пак е второ. Нали втората? Оле, няма я, бе. Къде отири, бе? Къде са блъсна? То едната се запали, другата спука гума. Сега е... БМВ-то сега е второ. Да. Пъкуля вода замина. Ето го втория. Вижте втория къде, вижте първия къде. Първия сега те качва там, по втория се е тук. Първия вече се бива нагоре на шел вече. Как може ти Мицубиши да отпадне, бе? Аз вече съм за бел-черния. Аз съм за първия. Да, аз съм за първия. Първобитния. Да. Може и то се запали да гръмне и се опиплепе и кой знае. Втория е много надалеч. Чао. Аз знам къде Мицубиши отпадна. Ето, миналата година БМВ-то беше второ и тази година. Аз знам къде